по темата. Включваме и бившият ни посланник в Съединените щати, Елена Поптодорова. Здравейте, госпожо Поптодорова. Надявам се, че ме чувате добре. Здравейте, чувам ви много добре, да. Преди всичко, основната тема, която сега се коментира в американските медии, е имаше ли пропуск, проби в сигурността, за да се стигне до там, че по време на публично събитие на един от кандидатите за президент да се стигне до подобна стрелба? Нека да кажем, че във всички случаи първо ще се търси такъв проблем, проби в сигурността. Да добавим също, че самия Доналд Тръмп е изразявал опасения от това, че може да се посегне върху живота му. По тази причина сигурно ще се обмислят и следващи стъпки за неговата физическа защита. Излезе обаче и някакво твърдение, непроверено, но разпространено, на един от наблюдателите там, на участник в митинга или поначало гражданин наблизо, който твърди, че е видял човек да се качва в покрива на съседната сграда и дори предупредил офицери, които обаче не знали точно какво да направят. Това може и да не е съвсем автентична информация, но така или иначе този стрелец, той е достигнал до мястото, от което е стрелял, което е близко разположено до митинга, съвсем необезпокояван. Така че със сигурност най-напред ще се търси такова нещо, проби в сигурността. А да не забравяме, че за съжаление Съединените щати имат една много тъжна статистика на убити и на атакувани президенти. Президенти, срещу които имало покушение. Четирима са убитите, сред които, разбира се, всички знаят Абрахам Линкън и Джон Кенеди, но помним това вече сравнително по-скоро. Срещу Барак Обама имаше стрелба, Роналд Рейгън, ако помните, в 81-а, Форд преди него. И назад във времето също така Хари Труман, двамата Рузвелт, Франклин Рузвелт, Теодор Рузвелт. Срещу всички тези президенти има покушения. И аз това го свързвам с тази много особена, много специфична култура на носене на оръжие в Америка, която се поставя на дискусия винаги, когато има избори, защото се опира до това дали трябва да бъде ограничено и как да бъде контролирано това право на носене на оръжие, което обаче среща, разбира се, една много силна съпротива на много-много мощната асоциация на притежателите на оръжие, което вече отива в чисто политическо измерение, гласоподаватели и така нататък. И че това е един, да го наречем, системен, хроничен проблем в Съединените щати. По това, впрочем, се произнесе и единият от кандидатите за президент в тази кампания, независимият Робърт Кенеди младши, който припомни съдбата на своя чичо Джон Кенеди и на баща си, Робърт Кенеди. Той самия е присъствал на убийството на баща си, на Робърт Кенеди старши, когато е бил само на 14 години в Лос-Анджелес. Така че проблема, разбира се, е много тежък, много страшен поради конкретното събитие, конкретното покушение, но той има и много по-широки измерения. Сигурна съм, че това ще е тема, която те първа ще се дискутира в Съединените щати във връзка с този опит за покушение, но можем ли на този етап да говорим за евентуални мотиви на този стрелец или в този един момент всичко е по-скоро в полето на спекулациите? Разбира се, сега ще са предположения, но всички предположения неминуемо ще стигнат и до политическия момент в Съединените щати. Това тежко разделение на нацията, за което говори и Робърт Кенеди младши, който припомня, че по времето на смъртта на баща му е имало точно такова много тежко разделение на гражданите на Съединените щати. Със сигурност ще стане дума и за много огнения език на самия президент Тръмп, много провокиращия му език и поведение, което може да възбуди дори на самотен стрелец чувствата. Да не забравяме, че самите ние в Европа, в Словакия имахме също много необичайно за Европа, но все пак случило се такова нападение върху действащ лидер. Така че всичко се вплита в много по-сложна комбинация, много по-сложен микс от текущ момент, исторически момент, политическо състояние в страната, отношения между политическите партии, защото и тази омраза, която строи между двете партии, републиканци и демократи, тя също е небивала. Затова беше
правилно и задължително даже Байдън да реагира веднага, и той реагира. Прибира се даже по-рано в Белия дом от Делавер, където е планирал да прекара целия уикенд, за да може да изслуша всички сведения, които ще постъпят от ФБР, и планира вероятно да направи и сигурно ще направи обращение към нацията по този повод, но едва след като се изчистят и изяснят повече обстоятелства. Така че да, това може да е самотен стрелец, което обаче не променя тежестта на цялата тази симптоматика, която е довела до това отчаяно и абсолютно неприемливо деяние. Впрочем, цяла експлозия на подкрепа и на съпричастие избухна от целия свят. В самата Америка, разбира се, най-важните, най-големите организации, граждански организации реагираха, но първи реагираха Нетаняху от Израел, Орбан, разбира се, от Унгария, от Хондурас президента, също така Япония, Великобритания. Т.е. вече започва и вълната на международна реакция, на международно съчувствие и съпричастие. Очакваме и реакция тук и от България. Кажете на финала на нашия разговор, очаквате ли обаче тази стрелба по Доналд Тръмп да бъде използвана и политически? Може ли тя да обърне хода на предизборната кампания в Съединените щати? Вижте, винаги жертва на такова нападение има някакси, добива и допълнителен бонус. Така че това може да се очаква. Самият Доналд Тръмп пусне веднага едно съобщение по имейл, пусна: няма да се предам. Нали, тук вече имаме даже някакво героизиране на образа, така че това със сигурност ще има някакво значение, още повече, че да, наистина след два дни е националната конвенция, там ще се говори много, ще се използва много и със съжаление ще го кажа, но това е изкушение, което политиците трудно могат да пренебрегнат, трудно могат да му устоят, така че със сигурност и на самата конвенция ще има много пламенни речи по този повод. Така че да, ще сме свидетели и на политическа употреба на това злощастно събитие. Елена Поптодорова, много ви благодаря, че намерихте време толкова рано сутринта да се включите в нашия ефир. Разбира се, анализите по тази водеща световна тема ще продължат в нашето предаване. Един важен акцент да добавим, че при тази стрелба, да, ранен е Доналд Тръмп, неговото дясно ухо, но има една жертва и двама души се борят за живота си, така че следим всичко случващо се в Съединените щати в развитие и малко по-късно в предаването. А сега